И така, здравейте, зрители! В момента ще играем Майнкрафт. Майнкрафт Survival епизод 1. И след малко се връщаме. И така, върнахме се. В момента играем в моя сервер. Както виждате, 1.7.2 Атом. Има едно зомби. Чакай, зомбия, дай. Убий го. Да, тук с мене Вейхан. В скайпа. Много ме е чист микрофон, не е като моя. И сега ще взема малко дърво, за да си направим къщичка. За какво е къща? В Майнкрафт. И чакай се да съберам много дърво. Така Бейхан затвори и сега останах сам и каза, ще снимам. Кажете в описанието дали мога. Чакайте, връщаме се след малко. И се върнахме, но чакайте да се оправим. Видео настройки. Чункове 6, 5, ето. Готово. Сега много малка ми е камерата и така не мога хубаво да снимам. Кажете някакво да снимам самия екран да се снима, ако може. Ето го. Това е XP фермата, която даваме надолу и надолу и надолу. Много е просто. И като падаме, си падаме, си падаме, си падаме. И стигаме до бедро. И има ли нещо? Чест. Има стрела, гнило плърт и барут. Как си е добре. И сега ще се върнем, като се изкачвам нагоре. Този клип ще е малък, някъде 12 минути ще е, или по 13, там някъде. Защото рампа не ми е много и затова трябва да изстроя няколко клипата, да имам повечето. Не знам, що имам много бял инвентар. Чакай, Shift и дървото. Точно един стак. Тук може да играе Obicraft някой път. Но на стари версии това трябва да направя нов сервер. Може би кажете на коя версия има до 1.5.2 версиите. И в момента играя само на една версия. Т.е. самия ще се покаже 1.7.2. Швам за стракането на развалена ми е мишката. И така нататък. Така. Това тук. Ще направя нещо като змия. Поедичка, бе. Да, пак се е присъединил. Не знам дали стана като змия, но все пак.
Ето тук, още малко и сме готови. Така. Пръсле. Направим един крафтинг. Работна маса. И да го сложим и тук. Така. Нищо не мога да говоря, защото днес много не ми се говори. Така. Следващия път ще е в мината, ще копаем за руди. Защото нямам много неща, нямам даже и печка. Свършим кабел само в последния момент. Чакай, има една пещера, може в следващия път да я изпълним в следващия епизод. Чакайте. Ще трябва малко и такова дърво. Едно стъкло. Чакай, имам надъртим. Бам! Стаплинг. Отивам малко към пещерата. Чакайте. Ще дам бавно. Бавно да зачитам. Опа, ето го. Трябва да чупим на стълба. Нещата. Задържах се, да. Пещера! Намерихме пещера! Пещера! Чакайте малко. Трябва да гледам много нагоре. Нямам храна. Сетих се къде.